Ники е на 21 години и отива на протеста сам. Разбиват с полицейска палка главата му и той отива пеша до Исул, където зашиват раната. Ники се връща на протеста и го арестуват. Арестуват и момчето, което се опитва да му помогне. И в този момент не се познават. И какво се случва в Пето районно? Има 21 задържани. Родителите и близките им не получават информация. Профилът на момчетата и момичетата 18, 21 и 26. Никой от тях не отговаря нито на вътрешно, нито външно на профила на ултраси. А на всички видеа от протеста се вижда как се държат и изглеждат провокаторите. Тоест, аз бях там през цялото време. Искам да ви кажа, че и визуално за всеки човек, който няма абсолютно никакво образование или експертиза, можеше да раздели ултрасите от нормалните протестиращи. Вие не успяхте. Арестувани са момчета и момичета. Момчета заплашени от полицай, че може да ги изкорми, докато си изваждал ножа, за да разреже връзките на анцузите им. Това момче има име. И той е студент по джаз и поп пеене и свири на тромпет. Кога това момче стана... Кога влезе във вашето профилиране подобно момче? Най-възмутителен обаче е арестът на 2 момичета в Пето районно управление. Били са закопчани в продължение на цяла нощ за парното с още 10 момчета в килия. Още 10 момчета в килия, 2 момичета, вързани за парното. Но да се върнем на нощта. Арестантите са натикани в 2 тесни килии с 3 трака за над 10 човека. Грубо погазване на човешки права. И сега, моят въпрос към министър Митов е следния. Господин Митов, ако вземе да се окаже, че лицата или голяма част от лицата, а може и всички, не просто не отговарят на профила на ултраси, не просто нямат никакво отношение към всичките зулуми, които бяха извършени, вие ще си подадете ли оставката